Пътеката на вековете, Казанлък и неговата гробница. Това са местата, които ще се опитаме да посетим в тези няколко дни. Два. Да, сега освен, че ще ги разгледаме, ще ви демонстрираме една POV фотография, която ще ви помогне да надзърнете през моят обектив. Нека се качим и да тръгваме! Събота е и розариума не работи, но това не ни попречи да си направим едно кратко приключение. Хапнах този вкусен сандвич и слизайки по стълбите попаднахме на една чешма. Не бяхме сигурни дали водата е питейна, но това не попречи на радиото да я опита. Ако сте местни, моля кажете дали е годна за пиене. Преди да се разгърна като артист, ползвах за загрявка един автобус. Минахме покрай домът на културата и уличната фотография започна с японката. Статуята на японско момиче, символизираща приятелството между българския и японския народ. Около нея бяха и уличните лампи, известни още като улични музиканти, превърнати в фини фигури, свирещи на различни инструменти. През храстите виждаме статуята на тракийката, държаща в едната си ръка разцъфнала роза. Не пропуснах и да забележа ежедневието на местните жители, тъй като те са отражение на града. Дървото е символ на живота, дълголетието, мира и тази жена, която седи под короната на това дърво, прави кадъра още по-ценен. Градът е пълен с млади скейтбордисти и тук-там интернет сърфисти, но ми направи впечатление лъвовата чешма. Изградена е през 1893 година и също така нейната легенда гласи, че ако отпиеш от нея, ти няма да напуснеш Казанлък. А още един забавен факт имам за вас – водата в нея стига чак от върха на Бузлуджа. Защо да не ви дам и един съвет? Търсете детайли в хората, които могат да покажат частичка от душата им и когато може, поставяйте обектите си в рамка. Един добър пример е тази тениска. В единия случай рамката е короната на дървото, а в другия решетъчната порта. Намерихме си и нови приятели. Една красива местна дама с 4 крака, разходени из улиците на Казанлък и заснехме една от любимите ми снимки – розовият дом. Отражението на роза в прозореца на кафенето създават илюзията на призрачна роза, която някога е цъфтяла в тази чаша. След този уникален кадър продължихме разходката си до един гараж, където се надявахме да заснемем излизащ човек, но вместо това получихме поздрави от една лъчезарна леля и нейното куче. Приключихме с чакането на перфектния кадър и слязохме към един мост, под който минаваше ЖП прелез. Там нашата казанлъшка приятелка намери компания. Бързо се сприятелиха, а аз през това време се съсредоточих върху влаковете, а вие знаете, че те и ЖП линиите са любим обект за снимки на всеки фотограф. Независимо колко банални са снимките, всички тези водещи линии предизвикват усещане за перфектност. Влака ни подмина и ние след това срещнахме по-надолу велосипедист, който ни подари страхотен кадър. Слънцето залязва, а в една от улиците попаднахме на баща и неговото дете, които заедно играеха под последните слънчеви лъчи. В съседство имаше възрастна двойка, която приключваше своя ден, а небето, под което вървяха, беше просто чудно. Накрая на нашия ден ни изпрати една селика и щракнахме две животинки, ядосани на трафика и неговите светлини. Слънцето е вече над града и ние напускаме хотела, в който отседнахме. С целия багаж се отправихме обратно към колата, за да я подготвим за среднощния път. След това се събрахме цялото семейство в пасатора на татко Вени и се спряхме в Старозагорския зоопарк, защото не исках да завърша годината без да съм ударил снимка на лешояд. Имаше богато разнообразие от животни. Целта ми беше да ги снимам така, че да не си личи, че са в клетка. Проблема е, че беше почти невъзможно. Това е обикновено нанду. Те обитават Южна Америка и развиват до 60 км в час. Ето ги добре познатите за нас патици и гъски. Красиви създания без инстинкт за самосъхранение. Виждал съм ги да нападат хора и коне. Нападали са също така и мен. Но искам от вас в коментарите да ми кажете, бъдете просто искрени. Някога гонила ли ви е гъска? Едно притеснение нарастваше в мене, защото обиколихме почти целия зоопарк, а следа от лешояда нямаше. Дали наистина през 2023 година няма да успея да направя кадъра, който искам?
Явно ще успея, защото момента, в който видях тези божествени криле, си казах, това е шансът. И смятам, че успях да направя поне една снимка, която горе-долу да изглежда натурална, сякаш съм го заснел в тилото, но, как да ви кажа, аз ще си знам къде съм направил кадъра. Обаче тези, които ме познават, ще знаят, че следващата година, 2024, ще направя още един опит тивото да хвана един лешояд. Къде ще бъде това нещо? Пътеката на лешояда. Стискайте палци. А ако искате да видите още снимки от зоопарка, можете да ги намерите в моята Facebook страница и Instagram. Сега обаче ще се върнем в Казанлък, за да посетим тяхната кръглокуполна гробница. Гробницата е принадлежала на тракийския владетел Ройгос. Нямам представа дали му произнасям името правилно, можете да ме поправите долу в коментарите. Тя бива открита случайно на 19 април 1944 година под могилен насип от войници, които копаели окоп в североизточната част на Казанлък. Подобни куполни гробници са открити в Тракия, Южна Русия и Малазия. Корпусът се състои от гробна камера с купол и коридор към нея. Стените на дромоса и погребалната камера са изпълнени с живописна украса, която заема площ от 40 квадратни метра. Тя показва отделни моменти от земният, военният и задгробен живот на тракийския вожд, положен в нея. Това, в което влязохме, не е реалната гробница, а копие по проект на архитект Младен Панчев. С цел съхранение на стенописите, достъпът до оригиналната казанлъшка гробница е строго ограничен. Преди да напуснем гробницата, ни предложиха да оставим нашите послания. Хвърлих едно око на останалите и останах изключително разочарован. Начетох се на нецензурни изрази и инстаграм тагове. Смятам, че ние като народ можем да бъдем по-добри от това. И освен посланията, тухлите бяха подписани от стотици двойки, които сигурно вече са сменили още 5 човека до този момент, а други просто са преценили, че ще си наберат цели тухли от основите. Хора, какво правим бе? Айде малко по-сериозно. Както и да е, нека се пуснем сега към пътеката през вековете. Все още се мъча да подобря уменията си в пейзажната фотография. Можете свободно да оставите градивните си критики, все пак се учим докато сме живи. Започваме с мъжкият камък. Наречен е така, защото наподобява на мъжки фалус. Ако не знаете какво е фалус, погледнете описанието. Самото място е подходящо за пикник. Имате там маса, пейки, място където да си запалите огън, обаче не смятам, че е много добра идея в тази гора. Ако се изкачите горе на скалите, ще ви се открои една страхотна гледка към язовир Копринка. А след като подминете големия фалус, ще попаднете на ето тази арка, формирана от дървета. Само аз не съм фен на мъха, защото зеленият цвят и текстурата му ми носят голямо удоволствие. Вижте просто за какъв детайл става на въпрос. Продължавайки напред, стигнахме до една срутена беседка, около която имаше табела с описание на животните, които обитават гората. Вървейки напред към вратата на богинята, с периферното си зрение по голяма случайност зърнах една малка пътечка, която те отклонява от пътя. В края на тази пътека лежеше камък, пълен с мечти. Стотици монети лежаха в центъра на този камък, наподобяващ купа. В нашето ДНК е заложено да извършваме неща, които не искаме да ни се случват на нас. Представяте ли си колко хора минават през тази пътека, а тези мечти седят там непокътнати? Просто мечтите от човека са изключително ценени. Защо? Защото за къде сме без мечти? Имам нещо и за любителите на офроуд машините. Чух двигател в далечината и чаках точния момент за точната снимка и я хванах. Моля, споделете в коментарите, ако знаете какъв е модела на това бъги. И дали въобще е бъги. Като стигнахме обаче до вратата на богинята, попаднахме на гледки. Градът, планини, гори, езера, каквото ти душа иска. Как са се наредили така камъните, не зная, но като се изкачиш до върха, усещането е уникално. Много от историците твърдят, че мегалита е място, свързано с траките и техният култ към слънцето. По време на лятното слънцестоене може да наблюдавате залеза през отвора на каменната структура. А според траколозите, залезът на слънцето се свързва с смъртта, вярване, което присъства и в тракийските гробници, разпръснати в долината на тракийските царе. За къде сме без мене? Радиото удари някои кадри да се видя и аз колко съм рошав. А аз през това време се чудех какво да я правя тази уникална гледка. Как да композирам кадъра и все още не смятам, че интерпретирах правилно красотата на това място.
Просто трябва да отидете и да го видите сами. Какво друго мога да кажа, освен едно благодаря, че гледахте това видео, че останахте до края. И ако искате още такова съдържание, ударете един палец и се абонирайте за канала, защото това изключително много може да ми помогне за развитието му. Аз бях Денислав Николов и до нови срещи, хора. Честита нова година!